Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с новините по света и у нас в 7. Кабинетът Главчев ще положи клетва за извънредно заседание на Народното събрание в 9 часа тази сутрин. Това ще бъде 10-то служебно правителство у нас, но след промените в Конституцията. Първото, което ще се закълне пред парламента, а не пред президента. Преди това се очаква държавният глава Румен Радев да подпише 3 указа за назначаване на служебно правителство и за насрочване на извънредните парламентарни избори и тези за Европарламент. Двата вота ще са на една дата, 9 юни. Днес ще стане ясно и дали Димитър Главчев е направил промени в проектосъстава на служебния кабинет. В него, както и до сега, ще има един вицепремиер. Общо министрите са 19. Оставането на Калин Стоянов като министър на вътрешните работи стана причина за напрежение, като от ППДБ призоваха Главчев да оттегли кандидатурата му. Възражение имаше и срещу кандидата за министър на електронното управление Валентин Мундров и срещу министър на правосъдието Мария Павлова. След като положи и клетва, новото служебно правителство, което е седмото за последните 3 години, ще отиде в сградата на Министерски съвет. Там правителството на Николай Денков официално ще предаде властта на служебния премиер и неговите министри. БНТ ще предаде на живо клетвата на новото правителство и смяната на властта в Министерския съвет. Поредно заседание на Временната комисия за проверка на факти и обстоятелства, свързани с дейността на групата около Мартин Божанов. Депутатите ще изслушат представляващия Висшия съдебен съвет Боян Магдалинчев, главния инспектор към ВСС Теодора Точкова. Изслушването е относно получени данни и извършени проверки от страна на ВСС във връзка с евентуално наличие на нерегламентирани обвързаности на лица от съдебната власт, несъвместими с стандартите за независимост и професионална етика. Пред комисията очаква да се явят и бившият председател на специализирания наказателен съд Георги Ушев, съдия Галя Георгиева и прокурора Константин Сулев. Комисията беше създадена след убийството на Божанов и появилата се информация за група за натиск около него. Страните от Европейския съюз се споразумяха за временни ограничения върху вноса на някои украински хранителни продукти. Споразумението трябва да бъде одобрено от Европейския парламент и се очаква да влезе в сила на 6 юни за период от една година. Ограниченията се отнасят за птичето месо, яйцата, захарта, увесените ядки, зърнените храни, царевицата и меда. В Европейския съюз ще може да се внасят без мита само ограничени количества от тези продукти. Преговорите продължиха със седмици на фона на масови протести на фермери в различни европейски държави срещу евтиния внос от Украина. В Копенхаген полицията и жители на известния квартал Кристиания се обединиха в борбата с търговията на наркотици. Улица Пушър, на която търговията с канабис е разрешена още от 70-те години, беше буквално разкопана, за да бъдат прогонени търговците на марихуана. Премахнати бяха и будките за продажба на канабис. Кварталът възниква през 70-те, когато група хипита се заселват в изоставени казарми. В Кристиания леките наркотици са разрешени. Забранено е обаче носенето на оръжие, както и използването на автомобили. Причината да бъде разкопана улицата е да се спре раздрастващата се война между наркодилърите. Пълно слънчево затъмнение потопи в мрак част от Мексико. Потъмня и небето над Съединените щати в района на Калифорния и Тексас. Явлението, при което луната напълно закрива слънцето, продължи малко повече от 4 минути. Милиони наблюдаваха небесния спектакъл по пътя му в Северна Америка, който започна от Мексико, премина през 13 американски щата и завърши в Канада. Трасето на пълното затъмнение върху земната повърхност беше с широчина около 185 метра. Според изчисленията, около 32 милиона са наблюдавали небесния спектакъл. Слънчевото пълно затъмнение над Съединените щати ще може да се наблюдава през 2044 година, а в други райони на света през август 2026. Тогава ще се вижда в Гренландия, Исландия, Испания, Русия и малко част от Португалия. Частично затъмнение ще се наблюдава в Европа, Африка, Северна Америка, Атлантическия океан, Северния ледовит и Тихия океан.
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.